България е обрулена. България е погазена. България е линчувана. България е намразена. България е ограбена, снижена на колене, предсакана, разплакана със 7 вековно бреме. Но, красива си, коприва си, съдба си ми отровна, ти няма си, простряна си, но майка си съдбовна. Обичам те, отричам те, боля с твоите болки, прегръщам те, разгръщам те в странни обиколки. Изправяш ме, отравяш ме, издигаш ме духовно, привличаш ме, отблъскваш ме, разбиваш ме основно. Но началото и края си в космическа задявка. Ти ада си и рая си и стара килимявка. И завършва. Подай ръка, задръж ме в утробата си свята, разбрах, че нямам други родител на земята.